У нас все още никой не е потърсил 6-месечното бебе, което беше изоставено между колите на паркинг в Пловдив. Детето продължава да е настанено в болница, а усилията на социални и на полиция да открият близките му за сега са напразни. Илиян Велков по темата сега. Илиан. Здравейте от Пловдив. Наистина до този час абсолютно никой не е потърсил изоставеното 5-месечно бебе. За него се грижат единствено лекарите от клиниката по педиатрия на университетската болница Свети Георги в града. Полицията издирва близки, издирва родители, но на този етап удрят на камък. Разпитани са свидетели. Освен полицията, с този казус се занимава и отдел за крила на детето. Бебето е изоставено между две коли в района на Централната гара в Пловдив. Открито е от случайни минувачи, които подават сигнал на телефон 112. Веднага е насочен патрул на второ районно управление, като непосредствено след това е насочен и екип на бърза медицинска помощ. Прегледът установява, че детенцето е в добро здраве, няма видими увреждания. Момченцето е с ръст 68 см, тъмна коса и кафяви очи. Било облечено добре, а до него е имало шише с прясно мляко. Мярката, която ще предприемем, това ще бъде приемно семейство, но с оговорката, че все пак очакваме да разберем дали ще се открият родителите. Според психиатъра доктор Веселин Герев, причините за изоставане на дете от родителите се крият в емоционална слабост на семейството. Има две основни причини, поради които деца се изоставят. Социални причини и от друга страна по емоционални причини. Това е един импулсивен акт. В повечето случаи е въпрос на импулсивно емоционално решение. В полицията очакват сигнали от всички, които могат да съдействат по случая. Молбата към всички тези граждани, които имат информация относима към намереното бебе, незабавно да се свържат с нас и да ни я предоставят, така че да стигнем по-бързо до родителите и до евентуално до лицата, които са го изоставили. Заради изоставането на бебето, родителите ги заплашва наказание лишаване от свобода до 3 години. Това не е първият подобен случай на изоставено бебе. Преди няколко години, през 2015-та, майка изостави 9-месечното си бебе в вход на жилищна кооперация в Пловдив. По-късно тя беше задържана, детето предадено на приемно семейство. Преди около 10 дни пък друга майка изостави 7-годишната си дъщеря в болница, която беше с кардиологичен проблем. За съжаление, заради сърдечна недостатъчност, детето почина. Илиан Велков за последният от този три случая. Благодарим за това.